Сега ще игра на много яка игра, наречена Слетерио. И ще се кръстим. Как да се кръстим? Много ясно, че ще се кръстим. Про... Немо. Де. Тук трябва да събирате такива точки и да карате другите змии да се блъснат във вас. Когато се блъснат, те... Айде бе, блъсни се, голяма змия. И когато се блъснат във вас, те умират и вие ще им вземете точките. И така ставате все по-голяма и все по-голяма. Малко прилича на Агарио, обаче е с червей. Или змии. Не знам как да го нареча. Хипер е яка. Сега ще се опитаме. Защо няма толкова... Защо няма змии, бе? Сега ти. Няма змии. Опитно имат доста змии тук. Змиички, айде! Елате при батко! Айде, змиички! Опа, една голяма. Доста дълга. Умрях, разбирате се. Разбира се, аз трябва да умра. Защото съм тъп. И по геймърейди тръгва в битка с големите... О, тук някой забравя да изяде змията. Хоп. Да, малкото ме уби. Мани го, ма! Пак ще се опитаме. Сега ще правя поредица на тази игра. Както на Dark 69. Уау, каква е, бе? Каква е тая змия, бе? Тя няма край. Вижте. What the fuck, man? What? Каква е тая змия, бе? А, да. Чак да ви казвам да ми казвате на коя игра... Не! Най-подло ме уби тоя... Да не кам какво. Не. Малко съм зле на тази игра. Всъщност доста съм зле. Тук мандя. Много вкусна мандичка. Пита дали ще удари хана. Не е толкова тъп. What the f... Мразя се хора. Видяхте ли как? Бе, по най-тъпия начин умрях. Не, това е най-бруталното умиране. Ама от брутално най-брутално. Добре, сега няма да си излагаме. Не, няма. Няма да си излагаме толкова много. Даже изобщо няма да си излагаме сега. Моля ви, пак казвам, или не съм казал, искам да ми да... Ако може да ми давате идея на коя игра да играя, защото не знам на коя на вас ще ви интересува да правя клипове и общо взето да.
На мен тази игра ми е малко скучна, но защото ме помолиха от моя клас да играя. И да, всъщност не са ме помолили. Не са. Аз реших да играя. Защото я видях в Google Play и реших да си изтегля. Като гледам е интересно. Червей. Айде шибни са в мен, бе. Малко е скучно. Ако на вас ви харесва, може да ми кажете в... Обаче има много реклами. Да, още малко ще поиграем тази игра и ще спирам епизода. Защото, да, знам, малко е скучно. What the fuck, man? Каква е тая змия, бе? Каква е тая? Тя го направо няма край. Не, няма. И не мисля... Какво? Как минаха през мене те, бе? Слитерио. Голямата я змия прилича ми на... Сещате се. Да не казвам подробно. Мисля, че сте достатъчно умни, да се сещате. No! One day, a noob decided to go to a legendary online arena. Да, хора. Това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре. Може да се абонирате за моят канал и да споделите клипа. Чао! До нови срещи!